Казвам се Димитър Николов и съм председател на клуба Кавказска овчарка за България. Днешния брой на време за губене. Заминаваме за Международния киноложки център Марица, Димитровград, за да ви отведем на най-голямото и престижно събитие в пролетния сезон на професионалната кинология в България. Стотици кучета от десетки породи от различни европейски държави се надпреварваха за призовите места в ринговете. Кои спечелиха след малко в предаването. Казвам се Димитър Николов и съм председател на клуба Кавказска овчарка за България. Това е Давид Виказдок. Младо куче, все още подрастващо, на година и 4 месеца. Породата много се разви в България в последните години. Управата от клуба много държим на породността и на чистокръвните кучета. Внесохме много екземпляри, които са много добри от държавата, която им е майка Русия. Всяко едно куче, което се вземе от нашия развъдник, ние проверяваме хората и много говорим с тях. Преди да вземат кученцето, ние контактуваме, обясняваме за породата, обясняваме, че това куче е своеравно, то обича да е лидер, то да наделее, особено до една година. Опитват се да кажат, нали, че аз доминирам, не ви, но с правилен подход и с наша помощ от развъдника достигаме до такова ниво, че кучето се влюбва в семейството, в собственика. Казва, вие сте моите хора и контактът е страхотен. Просто кавказеца един път каже ли, че вие сте моят човек.